Сопотненци горди, огрени от надеждата на първите лъчи, вие възстанахте за своята свобода и посрещнахте врагът с ненавист в очи, готови с разкъсани окове да срещнете смъртта. 3 дни кантитътина на битка славна, че в борба неравна път поехте за свобода, по саможертва на шипчийската епопея равна, безсмъртието бе венецът на величавата борба. Гордостта сломена не склони глава покорна пред яростта на ятагана, а на битката пожара заклими кръвожадния лик на тирана. Подвигът на бойна слава навеки вас ще озарява, защото факелът на саможертвата в борбата разкъса на робството черно тъмата. Левице буйна, на игото позора с кървави води ти изми, и на примирението горчивата отрова не искаха да виждат вече твоите очи. Възкръсна като феникс от пепелта, градът на сопотненци е огран от неувякваща слава, защото ви, сопотненци, показахте на света, че дори смъртта платима е цена за свобода. Благодаря.